Ей, ви с 25 си играете на хазарт с мене. Не знаете, че съм нюркчанска, черноморска акула, медуза, октопод, бе, попчицаца, сафрит, скумрия. И как ще му убиете за свинста кайма с разликата? И с шарените гълъби и разликата. Колко са? 25 гълъба. И аз съм човек. Аз за връбчета човек съм. Така. Ими, аз не съм лош човек, бе. Колко станаха? Дела знам, аз... Сега ще обясня, що го... Знам от какво страдате. Живейте в параноичен свят на парудна шизофрения относно интернет пространство прямо хора, които убиват хора. Икономически в мозъка. Относно изнудване за нагло за селенче. И аз съм селенче, обаче не съм продавал хората тук в квартал Страбище, но се извинявам за експириенс минус 19 в квартала за инженерство, обаче нека да не убивате хората шумометрено спрямо, че сте много нагли. Та относно полицая, умрял на 19 години, на 36 години, какво го направи, че умрял и на 72 години спрямо не баща му и баща му военния, не военния, спрямо полицията, не полицията, бивша, не бивша и казарата, не казарата, че няма етап. Престанете се оставя тито, защото ще отрепте човек, от, който не е завършил езикова гимназия от Добрич и от София гимназия, от техничар, аристократ, спрямо техника, теория на практика, не дайте. Ако сте се върнали в ония метод на нещо си, аз шилометърната вълна тук в Кратастро, вижте по всякаква критика. Но как ма целите от там, от Южен парк, по начин, по който е доста неудобно, ми думата помним, нямаме ни номер. Само 70-60 набор, не мога ми кажете нищо. Знам какво искате да му обвините. Ми опрете си техниката, бе хора, много сте алчни. Сам мен ще има заразите с въздуха, с слюнките, с малка голяма нужда, така че много се извинявам, ако ще умрете така, може да отидете в друг квартал. Само като набелязате образователно квартал Страбище ми, ходете се от кой квартал е тук, защото започва да е нещо от 2016 година, което не е удобно да престанете с заучения мухляса учебник от МВР и от Министерството на отбраната, защото ми писна. Кой е двата учебника ли? Ми запалете ги като Хитлер, бе, от филма. Аз съм индианец. И премете си гордостта. Имам чувство, че шумометрената вълна, където... Няма да има мир с батериите горе на КЗП. Абсурд. КЗП, черно, едро, бяла техника, общо няма... Няма да има нищо общо с вашето мнение. Прощайте. С вашето мнение на кое? Вие не страдате от поредна шизофрения от кое? От филма кой? Кой филм? От завръщане от бъдещето чудовището, сега видяхте кой съм. И ви не страдате от поредна шизофрения в мозъка. Но внимавайте, имате 3 години, 4, 3 месеца, 4 години, 6 години за срок на гост. Не влизате в един филм, защото аз ако имах пистолет, ще демонстрирам пръска на череп на куха женска лейка в мозъка. С разликата с това, що съм го казал ли ми, думата неудобно да престане страхливец от радиото от мен, защото много нагъл от плевен, бе. От пътта безопасност внимавайте много, защото
Мозъка не ви го осъзнава. Сега ставате като ная жена. Те бивши отвържава сурос виновни, бе. Сега видяхте за госпожата с една по-млада. Те от бивши отвържава сурос. Манипулирате ми мозъка, по който знаете, че имам един талант от... Аз пак продължавам по същия начин, или? И сте комплексар в спортните училища в София. Извън София, защото съм менеджер. И... Големите ви ости от пете фамилии, от IT-сектора спрямо радиото и интернета, не предавам учебника си частта собственост. Или... Няма милост, бе. Аз съм казал троянския кон от кое? Играхте на шах. С кого? Що смислите, че прекарам на някой тук? То в интернет, който мога да ви го кажа. Шумметрената вълна, като идете на личен лекар, много се извинявам, като го сложите на това устройство, ще видите какви до измене имам в мозъка. А отидете на личен лекар целия квартал, видите как е. Какво ще кажете? Военна полиция ли? Много хубаво, значи са умрили. И полиция, какво ще правиш? Печетеля? Какво ще го кажа? Човек, който два убива? Това са глупости. Вие от... не е филма от Бургас, не е филма от Пловдив, не е филма от Благоевград. Как е 50% лут, не е лут? А? Или в... къде? Виден там до Силистра, до Руса е лут, не е лут. Как е? София, къде Търно, Варна, само че съм добри член. Какво ще кажете? Но внимавайте шуметрата вълна спрямо това, защото шува намера. Имате 6 години максимум. Сложен си тук и във стрелбище. Това е. Вие сте буклука, защото правите проблеми нарочно. Изпират с ръцете с нещо, което е доста неудобно. И ви неудобно, че изнудвате. Аз съм казал, ще ви намеря всичките устройства на община плюс поправките. Тук си направили грешка за кабел, или? Де си видял кабел, човек? Сега, докато си правите бизнеса, се правите неудобно. Ми си платите малко по-късно за 10 милиона, за 10 години, дето ми развалихте семейството ми. Или? Вие в София май не знаете за милионерщата мене. За 10 години, където съм такъв. Или просто не знаете, че не е майтап. Така е, аз съм доста умен. Сакат ме насъскате в мозъка, как е? Нямате разрешение за това. Аз нямате във възпитанието разрешението за това нещо. Ще изтърпя, после ще го намеря. Поздравното министерство.